Инфлуенсъри бяха омагьосани в София. Това не е интро песничката. И здравейте на всички, добре дошли в нашия канал, нашия влог. Това е Моника, аз съм Коцето, говоря като радиоводещ. В момента сме в купе. Коцето каза, че в момента сме в коловоз, а той не знае, че влака пристигна. Аз не съм пътувал. Широко има къде да легнеш, да седнеш. Да, Коцето хапне едно круасанче. И сега вече сме на ядене. Ма малко по-високо. Чакай да се. Колко часа е това полета? 2 часа. Да. Колко? 2 часа и половина ще пътуваме. От Пловдив до София е 2 часа. Съм правиш се за. Да. Всъщност, може би скоро ще разберете защо отиваме в София. Все още не можем да ви кажем тайна. Сега, хора, притесняваме се някой да не се качи в нашия коловоз. Няма, той е запазен. Ние тук сме ги купили тия места. Сме решили, ако някой иска да се качи, да кажем, че са заети тези места и така. Кажи на хората, как се чувстваш в БДЖ? Чувствам се много добре, чувствам се като най-чистото място. Светлината някак. Аз съм най-чистото нещо, малко ме е страх да се докосвам, така малко съм стерилен. Светлината тук е много яка. Да, хубаво. Правя, че все едно ми е много приятно. Малко може да ги изкъпат. Добре, ами Ази, кажи, следа пак ще да включим. какво да кажеш? Ние сме постоянно нон-стоп включени. Днеска си служил забавените гащи, май. Така ли? Я да види. Да, те са. Сега чакаме флапата. Коце 5 пъти каза, че чакаме флапата. Чакаме го. Какво направи? Значи цял влак не го чакаме. Погледни колко хора чакат. Значи, чакай бе, то. Къде отиде? Няма ли да дойде? Не бе, Коце, не сме пазали. Ето, чакай, чупа бе. Айде стига, сядай. Добре, айде, чао хора. Леля ми махне там да се прибирам. Така ли? Аз казвам ми се жената. Сега ще дойде на би. Сега ще се включим, когато флапата дойде, да ви покажем какъв е хубав. Айде. Къде го бе? Ей го бе! Ей го на! Чук. Флапа снимаме влог. Моля ли да вляза? Влизай, давай. Какво, топличко? Може да мириши, ама... Да знаеш, че не от нас. А те другите идват ли? Кои? След малко. Няма ли ключалката да се включи? Мамето мен да ме видите. От доста време аз не съм се Обаче обучил. карата е много хубава. Да. Някакви по-интересни разговори, като някои баби сутрин. Готови ли сте? Ето тук слизаме. Къде от моите страна? Я да видим сега как се отваря това. Това инструкция има. Вижте бе. Тук въздух е по-различен в София. Да бе, верно. Направо. Айде сега да си намерим туалет. Това не го И нещо казвам. за ядене. Добре, си намерим нещо за ядене. Да, определено нещо за ядене. То ще е пица. А вчера бях на фитнес. Пица и после... Обаче позволено е. После... Качваме сега тук по стълбите. Това покажи ни... Да, чакай, че ще се спъна. Трябва да си гледам краката. Да, времето е хубаво в София. Не е лошо, топличко е на слънчице. Така че сега отиваме да хапнем нещо, защото още не сме закусвали, е 10:30. Това е много късно. И отиваме да ядем. Коцето реши да се вози гратис. Коце, мога да си лъж. Чакай да слезем безопасно. Те мисля, че си много доволен. Грати съм. Гратис. Да кажеш, направо, айде да ходим да вечерпа Ама някъде. всъщност ти знаеш, че не си гратис, защото ти плати моя билет. Чакаме си храничката, сега ще направим един импровизиран. Какво беше? Мъкбенг. Така, ето с папата. Нищо, че... Да, в време ще снимаме, ще направим. Да, Официален, ама сега. задължително. Сега така да си хапим. И така, много сме гладни. Сега ще ни дойдат храните. И добре, допусна. Ами хора, 3, 2, 1, давайте. Ние сме си тук на гледка, на красиво. Ние сме в момента Папки пеят, чайки пред викат. Народен театър, обаче няма да ходим на театър, ще ядем. Беби, хапвай, защото само ще останеш гладен. Да, бе, да. Искам да ви разкажа. Първия влог как се отцапах. Искам да ви разкажа историята, защо не сме в Хесбургер, да ядем бургер, защото имаше една баба, която искаше да ни гледа на карти. И имам чувство, че ми направи някаква магия и решихме, че трябва да си тръгнем, защото
Беше със светли Тази очи. баба беше точно като избарана от филм. Точно за гледачи, искаше да такава ни гледа на страшна. карти и беше ужасно хора. И затова сега ядем в градинка. След като видяхме тази баба, за която ви споменах, Стига бе, човек. Стига с тази... чак само да кажа на хората, след като видяхме тази баба, за която ви казах по-рано, този човек не гледа странно, след като я видяхме тази баба, видяхме току-що Гарван и аз супер много се филмирах. Видях Страх хора. ме, Флапа, Добре. ти Да, ми да, кажеш. съм Добре, сега като това е разтърсен страх, психически. сега ще ми позволите да ви заведа на едно място. Отиваме на църква. Най-интересното е, че Костото, като я видя тази баба и аз му викам, Косе, тази баба ще вземе да ни направи някоя магия и той да прави. Не си изкара кръста. Ма не, между другото, аз имам една много добра история. На малки карахме с едни приятели скейтове и пречихме на една баба и тя вика, внимавайте, че много хора съм прокляла тук, ако не са махнати, вече много хора не са между живите. И едно момче, както ще казва, има колко щеш, мен баща ми е поп и те не ми действат. И тази баба Като го чу, направо се прибра. И така, скучните ми истории, да. Но шегата ти да се е получила. Кажете в коментарите дали на Костото шегата ти се сега така получи. като каза, ние няма да го Беби, включим кола. май. Здрасти. Не, ще Няма да го включим май във видеото тази шега. Не се получи, а? да кажа. Хода с нея ли тук Ма то... сега? Значи, благодаря колко ви е интересна историята ми. Това съм аз. Вижте ме. Къде сме ние? Къде сме ние? Що ни не снимаш? Айде, елате. Здрасти. Идваме на жълтите павета. Много интересно. Обаче така ми пече, че изобщо не виждам какво снимам. Косата ми бе. Обаче искам само да ви кажа, че нали Костото ме подиграваше за това, че говоря за тази, как беше врачка, магиосничка. гадателка. Той сега иска да идем на църква и сега ще ходим на църква, защото Костото мисли, че има магия. Да илеят една вода, светена. Да и леят магията ли? Значи отпреди малко се чудим, защото така са затворили тази улица и кой наподсети флапата, че папата ще да отвори. Да виж как звучи. Флапата за наподсети за папата. Той тръгнал на турне из Да. църквите в България. Да. Такъв си е той. Та той тук и после в Раковски. Такъв си той. Стига хора. Коста, ако искаш, може да отидем той да ти махне магията. Той няма магия, Ти знаеш какво е? Ти имаш Това е ли магия? голям късмет папа да те гали по глава. Ами, чакайте да ви покажа. Чакай. И хубави лалета има в тази София. В нашия Пловдив няма такива лалета. И с Коцето сега стана много яка снимка и се караме на кой профил да я качим. Аз ще победя и ще видите моят профил. Исках да ми купиш тук малко Човек, имаше антики. брошка Шанел. Еми супер, А какво? Гучи? Що не е Че няма, ама ни барайте, не обича човека да барат. Ами той Изгони не като обичаме една да искахме пазаруваме от него. изгониха на една Сергия, защото той створих една книжка и той вика, не барете, не обичам. Не обичам. И Флапата му каза, ние не обичаме да пазаруваме. Ще си вземем Костото е за офиса. заплемен от едни ретро камери. Вижте ги. Чай, че не знам дали обичат да снимам. Дали обичат, не знам. Ето ги. Флапа харесват ли? Не, Можем да снимем видео. да, разбира се, може да направим една фотосесия. Може. Хора, току-що видяхме втора гарга и ще поудея вече. Не знам какво да кажа, супер обезпокоена съм за собственото си съществуване. Да. Ако нещо се случи, няма да се включим, ако нещо се включи. Какво правите, бе? Какво правите, бе, приятели? Липсвахме ли ви? Ние правим влог. Дай се тръсаме, мама. Кажете Липсвахме ли здрасти. ви? Нямаше ни цял един ден. Не. Беше ми много добре без теб да ти кажа. Да. Такива правите, сме бе? си, едни Добре си позабавлявам. Хлапа мириш на трева. Как, ма? Да не сте Да, го бутали в ходихме- тревата. Да, търкаляхме ходихме, се. играхме си с децата. Наистина ли? Айде, приятели, да потегляме. Наричам на църква, защото бяхме в църква. Да. Папа, какво става? Еми, релаксирам. Почиваме си малко, после ще се присъединят нашите приятели Те отново. вече се присъединиха, тръгнаха си. Така ли сега видяха? пак ще Да, те си тръгнаха, сега ще дойдат. Ние сме тук малко на Софийска гледка. Това е нещо да кажем интересно. Ами да ви кажа, интересно, пак ще ходим да ядем. Какво да Да. Тук в нашия канал май друго няма да се показва скоро. Ами хора, ние сега пак сме с нашите приятели. Най-добрата приятелка. ние да докараме, ма избържи си камерата, ще мръсна. Не, това е от светлината. Мръсна ли? Гипнала си я смазни пръсти. Какво ще правим сега? Ще ядем. Сега отиваме да правим любимото нещо на нашата мунка. Да, така е, наистина всички го знаят това. Сега ще ядем вкусна торта с крем, не. Обаче, вижте как ми стърчи това. Ще ядем вкусно нещо. Айде, чао!
Сега снимай, яж вече. Ами ние вече си тръгваме от София. Малко сме изморени. И така. Наядох. Някой ще каже нещо. Коти, каква е тази песенка да ти пусна? Айде. Това е поръчка на фапата. Да. Да ни върви така. Това тоника ли е? Да. Очаква да запалим семейство.